Ето това е върх Митикъс. Успях да стигна до тук. Да, ти влезе в най-дълбоката кала. Но горе, равно. Дано да е само тук. Това да гледам гумите, които са минавали, са като за леко кола. Сега си да пипаме. Твърде склона. Ето от тук идва вчерашния път, по който трябваше да дойдем и се събират с главния път, който е в по-лошо състояние. Значи пътя, по който аз минах, е много по-добър. И сега да почва катерането нагоре от 1500 метра до 2500 метра трябва да се тече за 13 км. 1000 метра за 13 км. Не бих казал, че е най-лесният офроуд, който съм минавал, но това всичко са лайна. Кравичките. Явно това е местната туалетна. Направо буксуваме в война, затъваме. Това е да затънеш в война. Добре, че не обичат да се рът на баир, защото как стъпи хубаво. Едно. Приятно.
Чакай да разгледаме сега. Сигурно е спал горе на палатчицата. Стигнахме. Заслон Христаки. Почти 2500 метра, както се казва, една мечта по-малко. Много исках да дойда тук някой път с колело или пеша. Никога не съм си предполагал, че кача с мотор. Особено с този. Обаче явно се оказва, че като има желание, може. Ето това мисля, че са едни от най-високите върхове. Но май не е Митикас, май това е Скулю. Чувам да видя сега слънцето. Това тук е някакво малко помещение с няколко спални. Явно като е пълно голямото може да се ползва. Ето току-що залепих тази лепенка, а преди това вече някой е бил тук и е сложил вече браво. Браво! Ева на нашите хора. Айде вътре. Доста е просторно, има места за много хора.
Има дърва, има огнище, то е спокойно, дори не толкова подготвени хора могат да дойдат тук да спят. Маса. Ето малкото заслонче. Ето и тук сложихме на така. Кученци търсят ли? Ето тук има огнище, дърва, въглища, сух спирт. Има някакви елементарни неща за да си хапнеш нещо, ако си носи, да си правиш. Значи, според мен спокойно човек може, ако си напазарува от града долу, именно за 2 часа с подходящ мотор и елементарни умения да се качи тук и да седне една нощ. И се предполагам, че е студено, но постройките са много масивни, има и огнище вътре и не би трябвало да е проблем. Има външно огнище. Май до тук с мотора и после пеша малко. Успях да се кача до 2477 метра. И от тук започва пътеката, мисля да походя. Пасам я. Оставям мотора тук, което всъщност е около километър след заслона. Където е там някъде. И почвам да ходя пеша. Колкото и странно да ви звучи това да ходя пеша, обаче сега като съм дошъл тук, ще се пробвам да стигна малко по-нагоре.
Но да видим. Тупуркам с бутушките по камъните. То е доста удобно с тях. Чао. Оставам го сам за малко. Това съм я. Сигурно изглеждам отчаяващо, обаче изморих. В момента съм подножието на връх Скулю, който е 2900 метра. А в момента съм на точно 2700 метра. И малко ми е трудно, не ми стига въздух, не ми стига сили, но имам много ентусиазъм, много голямо желание да се кача още по-нагоре, въпреки че имам притеснение, защото не знам дали съм си забравил ключа на таблото или е паднал по пътя. Няма го. Не е в мен. Ако е в таблото на таблото, може някой да го вземе и да ми свали мотора долу, пък какво? Но ще видим. Гледайте. Вижте за каква гледка става въпрос. В момента съм под връх Скулю, 2900 метра, а в момента аз съм на 2800 и нещо. Ето това е премката, от която дойдох, но там много силен вятър духа. Времето е студено, много силен вятър духа и е леден. Мислих, че правя грешка, че тръгвам с мотоекипировката нагоре, но се оказа, че съм взел правилното решение. Защото вятър е студен, може би не е по-малко от 7-8 градуса, обаче при този силен вятър е студено. И се надявам скоро да стигна до върха или поне по-близко, защото времето напредва. Почвам да се притеснявам, че мога да закъснея. Сега тепърва трябва да сляза до мотора и с него да сляза до морето, може би, или до Соло някъде. Не знам, ще видя. Ето това е връх Митикъс. Успях да стигна до тук. Страховито. Просто е страховито. Аз може да съм се подмокрил. Страшно красиво е. Ето това пред мен е връх Митикъс, 2909 метра. А пък аз в момента седнал на връх Скала, 2882 метра. Много яко. Браво! Там долу се вижда морето. Няма да се кача до Митикъс, въпреки огромното ми желание, защото ме е страх. Това е подобен на кончето. Тук надолу е страшно тръмно. Вече е страшно и е късно вече. Ето. Връх Митикъс, връх Олимп, планината Олимп или както и там да го наречем. На
чудовище е много страшничко. Ще целият пейзаж тук е, настръхвам. Ето пристигнах пак при мотора. Ключа се оказа тук, на място. Бях се притеснил, че съм го забравил някъде или е паднал. Това ще е на таблото останало, всичко е наред. Може да се каже, че сбъднах още една мечта. Много исках да се кача до Митикъс, най-високия връх. Почти се качих. Качих се до 2890 метра. Просто до Митикъс е нещо много подобно на нашото конче, даже може би по-страшно. На 50 метра сигурно ми оставаха до върха и 20 метра денивелация, обаче ме хвана страх и се притесних дали ще мога да сляза. И с мотора трябва да сляза долу до селото, до Олимпия и после да отида до морето. И ме хвана страх. Иначе с мотора стигнах до 2490 и пеша стигнах до 2890. Качването ми отне час и 40 минути с мотане и снимане и пъшкане и охкане и какво ли не още. А слизането ми отне 30-40 минути с подтичване и треперещи колена пристигнах тук. С тези обувки, мотобутуши, мотоекипировка, сигурно съм 150 кг с всичката екипировка, но много добре, че горе духаше много силен студен вятър, беше много уютно с мотоекипировката. А пък с тези бутуши, които тежат 5 кг, както ги наричам аз кюнци, беше много удобно, защото бях сигурен, че няма да изкълча гледен, да стъпа на криво, а при това пейзаж и тези камъни, моите скромни килограми, едно стъпане на криво мога да си остана тук и да не мога да сляза с мотора додолу. Това мисля, че се получи много добре. В момента е 5:20 и 5. Имам 16 км спускане по черен път. После не знам, може би 60, 70, 80 до хотела, който Ники е букнал. Трябва да разбира къде е всъщност той, къде е букнал и къде трябва да отида при него по-късно.